И здравейте YouTube, аз съм Нико Геймър и днеска ще направя едно ревю на Immortal Craft. Сервера беше рестартиран. В смисъл много постройки. Това е онъра и сега ще разгледам варпите. Първи варп много с едно. Тук може да правите може да събити в едно, има арена 1 и 2. Джойвате с клик върху табелката и така. Следващия варп Enchant. Това е на спаун. На 30 левел. Тук честите, има бонус чест в енда. Тук се състои от различни игри, време на евентите. Warpwood. Това е Warpwood, също, който е на спаун. Прасета, крави има. И силно ще направим да се селват работи. В смисъл пържоли и такива разселват и така варп недър все още не е довършен, тук ми лаги тук довършим, в смисъл когато пускам се върши е довършен. Warp Repair, ето тук е Warp Repair, може да скупите тук XP 150 за $200. Може да репейрвате тук. Между другото на спаун има джъмпче, което като минете накрая има чест с нови дума сет. Про двойка има малко лек, който често се ресва на 2 дни. Може да вземете наградата. И Warp Snake. Това е Warp Snake. Това е Warp Snake, където правим снейковите по време на евента. Това е другия Warp, е Warp Wild. Warp Wild. Тук сте надалече и тук може да тръгнете да оцелявате. Да справите хумово така. И сега ще ви покажа една битка. Това са едно Джон. Така, тук го спамва. Имате айтеми. Аре, авер. Това пак ще ма кюни, както винаги. Тук нещо ми лаги малко. Извинете. Да. Когато ви убиете, сега имате още една възможност да скай. Не се, че ми е фърли. Но аз нямам друга възможност и две битки. Това е едно в едно. И абонирайте се, харесвайте, коментирайте и в описанието ще има линк на канала на Авер и Discord.